че хората вижда свършека на векът, но забързани за къде, за погибел или живот. Наскърбен съм, сърцето плаче, губят се верните измежду неверните. Губят се верните измежду неверните. Но защо ти избра власт, пари, дори жени и потъмска свята кръв? Какво виновен е Исус? Пак ли ще се покаеш ти? Исус дали ще ти прости? Пак ли ще се покаеш ти? Исус дали ще ти прости? Искаш да те соча с пръст и да казват верен не, а пък ти преструваш се, лъжеш себе си. Варосан гроб, дали си ти? Не забравяй ти, душата в огън ще гори. Не забравяй ти, душата в огън ще гори. Но защо ти избра власт, пари, дори жени и потъмска свята кръв? Какво виновен е Исус? Пак ли ще се покаеш ти? Исус дали ще ти прости? Пак ли ще се покаеш ти? Исус дали ще ти прости?